Здравейте, аз съм Шарон Хекс и добре дошли в следващият епизод на Guys Mod P2R, където ви обещавам, че ще се пръснете от смях. В днешният епизод гости са ни Монстъра и Крадеца и заедно с тях направихме нещо уникално. Преди да започнем, само не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. А сега, приятно гледане! Човек, помня, като ходях на детска, като ставах сутрин в 7-8 часа и си пусках да гледам Микки Маус. Не, това отива в клипа. Виж ми, това отива в клипа. Не! Добре, няма да казвам нищо, аз сега. Не, не, говорете си радостно. Не, няма, няма. Ти ще го изтриеш, наистина. Е, не, с това ще започна. Той не е почва да виж, че те е баба. С това ще започна. Дано да се е баба, а така. О, някой ми даде 1000 точки, а още не съм започнал лов за тебе, приятелче. Ето една щедрост от мен. О, и монстъра ми даде една. Миризливец. О, този пич, който ми даде точките в момента е педо. А, елате да отидем на едно място, какво ще кажете? Ама, къде сте вие? Аз ще се кача там горе. Ох, паднах, да бе, ще се кача трънки. Ти ли си то? Аз се качих горе. Уф, аз ви изгубих. Уоу! Тука има мега яко момиченце с синя коса и с очила. Мале, това ме много радва. Педото ме гони, не. А, изгубили ме. Помощ. Нема! Ау! Как те прекърши само! Човек, аз паднах и не мога да се върна горе. А педото идва за мен. Това е много, много лошо. Не знам на къде да бягам. Ще го тролвам. Ето, отсам ще го тролвам, така. Хе-хе-хе! Не, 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 не. Той се качи! Леле, стой! Приятелю! О, фак! Като препарирана кокошка застанах, ужас. Такъв. Изпънах ръцете. Педото идва! Хора, времето изтича. Нека се опитам да се кача тук. Как се качи? Аз се качих! Аз се качих! О май гад! Леле, мале! Ху-ху! Как се качи? Тайна майна. Малкият стич ходи по стената. Да се стана къде? Сега правиш завойче и скачаш на той нещо. А къде е мене, бе? Добре, оставя. Аз слизам, защото ми писна. Айде пак ще пробвам. Герей сега. Скачаш тук. Така. Опа. И готово. Да. Уоу. Колко съм добър само. Тамо си качих, бе. Чакай. Я го виж педото. Айде да слезем долу. Да си правим бабки с него. Човек, виж, аз съм голям колкото кошчето. Леле, мале. Ти на търспърсън играеш. Да. Човек, той тук не може да ме... Той тук не може да ме види, виж! Минавам под земята! Стой, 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 стой! Леле, за малко да умреш, човек. Уоу, колко криво го прескочи само. Знам. Чакай. Виж къде се качих. Бягай, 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 монстъре! Този приятел се отказа от живота. Това педо е убил само двама човека, леле мане. Най-слабото представяне ever. Ох, айде, аз скачам. Това беше добро, човек. Как те прецака само. Аз знаех, че ще скочи, ама пак се подведах. Тук мога да играя на кри... Ей, как ме видя, бе, гадняр! Чакай, той по-скоро скочи... Бля на едно място. Да. Така не се виждаш, между другото. Да. Педи! Няма къде са? Да, не, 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 аз съм гъдняр, ще клякам. Чакай, добре, че той ще скочи по погрешка и ще ме убие. Останаха 19 секунди. Педо, кой филм гледа в киното? Опаля! Мале, това не се научи вече. Когато те прескочи същество, което е три пъти по-ниско от тебе. Уху! Целях до края. Така. Искаш ли пак да се пробваме да се качим там? Айде. Айде. Дай, моето момче. Вярвам в теб. Оу, аз фелнах. Оф. Добре, аз... Добре, като се качу на бравата и не знам как да скочу. Готово. Направих го. Мале, този колко е черен. Ти си срам. Слезнах. Минах го. А той се качи. Леле, двойно чудо. Човек, това педо е по-зле от предишното. Погледни го, бе! Не можа да прескочи въжето, леле мале.
Моя не скочи, а то много рязко ми влезе. А, ето бе, виж долу. Кой си ти? А, ти си момиченце! Ела тук, ела. Ела да ти кажа нещо, ела с мене. Чакай, ела. Трябва да сме насаме, ела. Така, ще се кача тук, защото съм много нисък. Клякай на коленца, моето момиче. Давай. Оя, yeah. Не спирай. Браво, крадец. А така, ау, как си? Кола ти главата? Мале, не мале. Е, тук има някакъв човек. Виж го бе. Какво е това място? Оу, ще ставам касиер. Господине, едни големи пуканки с масло. Мога да ти дам биричка. Мога да ти дам биричка, искаш ли? Ето. 5 лева моля. Той ми открадна бирата, ей! Ще те пребия, момиче! Къде да я сложа тази бира? Кой я иска? 5 лева безплатна бира за теб! А! Опа! Леле, чакайте, че той идва за мен. Да бягам. А, отново не успя да прескочи въжетата. Добре, че педото не е чист, защото няма да успя да се качи на ринга. Толкова е слаб. Ето го! Идва! Той идва! Уху! Педо! А къла ли си загуби? Остави ме! Това дори не се опитва. Остави ме на мира! Това не може човек. Да скача, бе, човек. Виж бе, всеки го прескача. Я се върти около табелата. Върти се около табелата. Чакай. Ще ти казвам, ако ще те хване. Той скачи в басейна. Той не знае какво пъде са живи. Виж го бе! Виж го какво е! Не! А виж как виж как умрях! Аз съм зомби! Крадец, чао! Нека изляза от тук! Оооо! Крадеца си замина! Монстър, ела с мен! Ела! Бързо! Тука също има кафенце! Ей тук! Айде! Така! Мале, помисли, че перето виза зад нас! Искаш ли? Чакай! Ето ти чашка! Ей, сега ще ти си пия ракия! Казах ти, че не... Стой! Ето ти още една чашка! Да си имаш две! Искаш ли трета за щастие? Айде! Давай! Чакай, не мога да я хвана! Добре, тази обаче е обърната, съжалявам. Дефолтно. Чакай, я виж, виж, монстре, помогли! Ела да направим барикада от столчета. Мести всичко, чакай, което можеш. Чакай. Ти ги подрежаш, ти ги носиш. Виж, не може да влезе. Няма да влизаш, добре. Няма да влизаш. Стой на двана, ей, гадина. О, страхотна барикада. Не, айде, няма. О, чакай, чакай! Отказа се! Леле! Бягай! Бягай! Не разбивай нещата! Аз ти казах, че нещо гниво има тук. Олеле! Абе, човек, тази та врата май не се отварила, знаеш ли? Май сами се прецакахме. Ще проверя. Така. Отваря се. Добре, че се измъкнахме. Той е просто кьоров. Добре, как не я видяхме тази врата, лад? 3, 2, 1, готово! Успяхме да оцелим и този рунд, емала! Бейби! Ела, не! Ела, теби! Няма да ме намериш! Ей, сега ще ви пръсна! 3, 2, 1... Педо е на свобода! Добър ден! Не! Чао! Съжалявам много! Я да видим сега кой има тук. Никой. Не, ти без деска моби. Да, в гръб. Найс. Сериозно ли? О, момичета, какво ста? Стичи. Васе изпусна промоцията. Момиченце, идвам за теб. Я, ела тука. Умря този. И ти ще умреш. Така, готово. Сега отивам на кино. Стич, здравей. Васе? Как ме прескочи? What? Опа! Васе, отиди при стълбището. Тези танцуваха. Отиди при стълбището. Как са се качили тези, бе? Стой. Ооо! Това безплатно кива, не искаш? Искам. Това място е много добро. Умрете! Супер! Мъртви съм. Чакай, виж го този. Наляво. Наляво зави в при кутиите. Мъртви си! Надясно сега. Надясно. Назад, обърни се. Направо. Така. Мъртъв е. Този ще ме прескача! Стой! Да. Там ли се крият? Да, сега завиваш надясно.
И са се скрили под стълбите. Здравейте, мили мои! Ще ви изям! What the fuck? Тази си заклещи главата в стълбището. Найс. Мъртви сте! Гадини малки! Не реагираха дори. Еми аз съм много добър. Така. Момичета, елате. Паднах. Чакай, че паднах. В киното при кофите има хора. Аз ти казах. Добре, отивам. Той няма да го хванеш, той е... Отивам в киното на кофите. Тук от дясната страна има човек. При кофите от дясно. Тя няма никакъв шанс. Така, мъртва си. Малко трудно ще ми е. Но не е невъзможно! Мъртъв е! Само един остана, къде? Последната, Горе на табелата. На табелата отгоре. Той е много далеч, няма да успя да го хвана. Фак. Хора, остана само един човек, убих цели 18, пръсна ги! Къде тук сега отивам? Педото идва за тебе! Не! Бягай! Идва! Затворите! Добре, отвори сега тата. Бягай, бе! Не! Бягай! Газ! Аз избягах. Ти и аз! Къде сте? Оле-ле, това беше много напечено. Ето го. Той идва. И... Подмина ни. Ами аз слизам да си играя с него. Мечо, ела да те гушна. Само да не ме напълниш с бълхи, ей. Вакцинирал съм се, но все пак. Ти си гадна мечка. Колко пъти ще го прескоча? 3 пъти вече. 4 пъти. Май не знае как се скача. 5 пъти. Давай, още един път. 6 пъти. Давай. 7 пъти. То беше вече един път, Перо. 8 пъти. Човек. Това е деградиралото Перо от втория рунд. 9. На мен ми писна да го прескачам. Ама той ме гони, мене само. Той те знае, той е най-българин. Опа, не знам. Ох, обаче на мен ми свърши стамината. Така, айде още веднъж. Нямам стамина, гадно. 4, 3, 2, 1. Уху! Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!